Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Тото пункт. Мач, какво да кажа? Просто трябва да си вземе мерки и да си оправяме къщата. Има футбол, все никой ни пречи. Доволни сте от играта на вашия отбор? Не. Претенции за дуспа и Лес каза, че няма дуспа. А вие сте ги тия претенции, стига с тия реваните. Да седна да играят футбол, стига се ревани, бе. Стига се ревани. Все никой им пречи. Вече от другия матч, аз се събличам и почвам да играя аз. Това е... Така ще бим.